Я кажи ми, облачеле бяло, отде идеш, де си ми летяло? Не видя ли бащини ми двори и не чули майка да говори? Здравейте! Пускам апдейт на средата сме от предизвикателството. Ден 15, пълна трезвеност, и да ви кажа, към днешна дата дори и не чакам да дойде време за cheat day. Някакси нямам желание да се подлагам под въздействието на каквото и да е било. В това видео искам да ви споделя нещо, което научих в последно време и буквално трябваше да си изчупя главата, че да го разбера. Когато стане време да се дават съвети, когато даваме съвети на някой друг човек, ние винаги му даваме най-доброто, което знаем. Обаче, когато стане време ние да приложим тези съвети, виждаме нещо съвсем различно като действие. Или към хората сме склонни да даваме най-добрите съвети, а към себе си тези съвети изобщо не ги прилагаме. И какво ми се случи на мен? Миналата сряда си шибнах главата в едно желязо. Удара беше първо много изненадващ и второ беше доста силен, тъй като направо ми се разтресе мозъка. И какво се случи? Отидох, промих си раната, сложих си една лепка и продължих с работния си ден. На другия ден си станах. Въпреки главоболието, навъртях си сутрешните 10 км в 5 сутринта и отидох отново на работа. Забелязах, че не съм на 100%, но си викам, в крайна сметка удара беше тежък. Нормално е 1-2 дни да съм малко офсетнат. И продължих с дейностите си както обичайно. Петък също, 5 сутринта, въртене на колело, после работа, после събота, така с един мой приятел направихме видеоразговори, правихме малко арени, да постоях доста на компютъра. Неделя работа, понеделнишки започнах с 11 часов работен ден, след който отидох на фитнес. И по средата на тренировката усетих един доста силен световъртеж и замаяност. И спрях тренировката за 5 минутки. Леко започна да ми се разкарва и аз какво направих? Довърших си криво ляво тренировката и това замайване се превърна в главоболие. И прибрах се вкъщи, не успях да заспя добре, почти не спах през нощта, кошмари. На другия ден станах в 6. Пропуснах клуба на милионерите в 5 сутринта, но останах към 6. Направих си една физзарядка вкъщи и след това отидох на работа. И през работния си процес усетих как световъртежа се върна и стана доста неприятно в един момент. И към 12 часа, по време на обедната ми почивка, опитах се да се събера мислите с малко медитация и с дълбоко дишане. И това, което стана, е, че получих паник атак. И честно казано, паник атаките са доста неприятни, но са сигнал за нещо нередно. И отидох
казах на шефчето, че се тръгвам. Та в колата по пътя паник атаката продължава. Но нали, като човек осъзнае какво се случва, не се подава на емоцията, ами се опитваш да дишаш дълбоко, да си контролираш дишането, защото започнеш ли да си хипервентилираш, паник атаката се усилва и вече става едно нарастващо чувство на загуба на контрол, което е трудно може да се опише, но ако може да опишем една паник атака, тя би била следните описания: сухота в гърлото и чувство на все едно не си някак си дистанциран от реалността леко и някак си не се задушаваш, но имаш чувството, че като вдишаш, все едно не получаваш кислород. И това така да вдишаш още веднъж. И още веднъж. И се получава хипервентилация и от нея нещата се засилват. И аз го разпознах това и започнах да се успокоявам. И в последствие отидох в болницата и това ми казаха, че още в момента, в който съм се ударил, понеже съм получил сътресение на мозъка, е трябвало още в същият момент да спра с всичко. Но аз, тъй като тук покрай това предизвикателство и въобще като цяло личността ми е такава, че обичам да изцеждам всичко от себе си до край и няма спиране. И упоритостта ми да продължавам да работя, да спортувам, да тренирам, да правя всичките тези неща, 6 дни по-късно вече придобива друг смисъл, защото аз вместо да съм упорит, да се развивам, аз работя срещу себе си. И вече втори ден си почивам, разхождам се из природата и се опитвам да не мисля за факта, че един работен ден, примерно, ми струва 500 лева и аз тези 500 лева няма да мога да ги прибера сега. И тъй като отдавна, вече 2 години и половина, 3 може би, не съм толкова фокусиран върху парите, защото не съм човек, който обича да се глези, живея доста семпо, доста обрано и не си позволявам почти никакви забавления и развлечения. И доста голяма част от парите си ги влагам в дарения, в различни каузи, храна за деца в нужда по Африка и Сирия, Greenpeace, едно списание има тук за деца, които са по някакъв начин жертви на домашно насилие, и отделно дарения в България. И общо взето си мислех, нали, че тъй като не съм толкова фокусиран върху парите, те не са някакъв фактор в живота ми, но по един или друг начин аз не спирам да ги мисля, щом стигам до там, че да ходя на работа с сътресение на мозъка. И аз си го знаех, но си викам, нищо, кой знае какво ми няма, ще ми мине, аз съм силен, аз съм здрав. Еми да, то ще ми мине, ако му дам възможност да ми мине. Пък аз се натискам прекалено много и вместо да се ускори процеса на излекуване, той се забавя и става все по-трудно, защото просто се изтощавам до край. Така оперирам просто, докато не ми паднат батериите, до тогава не се оставям. И си дадох сметка, че в крайна сметка човек трябва да не пресмята всичко в пари, ами да мисли за здравето си. И честно казано, дълго време неглижирам здравословното състояние. Не от гледна точка на това, че не следя в ежедневието си какво правя, ами че ето такива ситуации като тази,
настинки, болешки, травми, всичките тези си ги изкарвам на крак. И някои от тези травми стават, излекуват се по неправилен начин. И дори вече да няма болка, да речеме пукнати, разместени и други там тем подобни неща, те зарастват накриво. И в последствие болешките стават все повече и повече. И аз така хем не исках да мисля за тази травма, която получих, и си викам, нали, тя ще мине. Обаче като не съм отишъл на лекар и тая травма, започвам да я мисля. Дали се е инфектирала, дали нещо друго е станало. Трябва ли да отида на лекар, не трябва ли да отида на лекар? Този световъртеж нормален ли е? Казвам си нормален е, все пак, нали, силен удар. Обаче в един момент този световъртеж продължава с дни и почваш да се чудиш. Този световъртеж изобщо ще си отмине някога, защото едно нещо за травмите е, че тежките травми, те не минават на 100% никога. Щупвания, разкъсвания, разрязвания, операции, всякакви такива неща. Те оправят нещата, но тялото никога не си възстановява 100% от капацитета на мястото, което е било увредено. И за това са допълнителни тревоги. Дали има инфекция, няма ли инфекция, по-тежък ли е случай, отколкото си мисля. И в същото време почвам да се успокоявам, нали, че когнитивните ми функции са добри, че имам баланс, не залитам и други такива не сричам. И почва един дебат в главата ми, дали ще ми мине или няма да ми мине. И защо? Малко ли са ми другите напрежения, които имам в ежедневието си? Та още едно. Не стига, че съм се травмирал, но си докарвам допълнителни тревоги, които в крайна сметка ме доведоха до паник атака, която вече ми подсказа, че наистина трябва да отида и да си обърна внимание. И съветвам и други хора, които са като мен упорити и искат да не спират за нищо. И спират чак когато нещата вече станат непосилни за да ги изкараш на крак, и тогава вече клекат и почват да се лекуват. Моля ви, не го правете. Обръщайте си внимание, слушайте тялото си. То знае много по-добре от съзнанието ви, когато нещо не е наред. Обръщайте си вниманието. Не ви казвам да станете хипохондрици и да ходите и да тичате до аптеката и до лекарите за всяко нещо, което ви се случи, но си обръщате внимание, защото е много важно някои неща да се хващат в самото начало и с хора, които са го учили това, да ви посъветват как да се оправите и вие по някакъв начин да послушате техния съвет и да започнете да се лекувате, защото то може да ви мине, но може да ви мине на 60-70%. И в последствие, като добавите и други травми от живота, и те почват да ви взимат прекалено много от здравето. Защо? Защото остават недоизлекувани и като имате 10 травми през целия си съзнателен живот тежки, тези травми свалят от капацитета ви за действие, за нормална активност, за нормално функциониране и леко по леко те ви ограничават от нещата, които биха ви донесли по-благоприятен, по-разнообразен и по-красив живот. Затова обръщате си внимание на време и не чакайте да стане положението крайно нетърпимо, за да си обърнете внимание. И съветите, които давате на хората, ги изпълнявайте и самите вие. Защото това е и част от любовта, която може да дарите на себе си. Грижа и внимание за тялото. И така, приключвам с днешното видео. 15 дена трезвеност и продължаваме напред. За всички хора, които водят същите битки,
Stay hard, motherfucker. Мога да бъда джентълмен, мога да бъда олигофрен, мога да бъда където, когато каквото поискам, стига зъби да стискам. И нека полека да стана човека, който намира успеха, само когато усети успеха.